Интересното при протестантите в САЩ е, че те са били изключително грамотни за това време. Все пак късното средновековие, началото на модерността. И са имали една конкретна Библия, това е Женевската Библия. Много интересно издание, което, освен че го има текста на тяхната религия, има много бележки под линия, които обясняват, например, какви принципи за управление на държавата трябва да съществуват спрямо Библията. Нали, това, което е богоугодно. И всъщност бащите основатели, които основават САЩ, работят в една такава изключително хомогенна среда, така да се каже. Защото всички те са възпитани с Библията или конкретно Женевската Библия, голяма част от тях, и са възпитани с едни и същи принципи. Плюс това, че са били вманиачени да четат старите гръцки и римски автори. В някакъв смисъл те сами изобретяват някакси тази рамка, в която САЩ съществува. Обаче виждаме 250 години по-късно, религията в САЩ е така значително отритната, освен в по-десните среди, но в щати като Ню Йорк не може да се каже, че изобщо тази основа съществува вече. Най-малко и демографски, както си говорихме. И като нямаш тази основа, всичко остава риторика.